И още по темата пътната полиция с тревожна статистика. Половината от загиналите при катастрофи от началото на годината са хора над 65 години. Статистиката показва, че за първите три седмици на 2024-та при инциденти на пътя, живота си са загубили общо 24 души, 12 от тях са в пенсионна възраст, над 65 години. Малко повече от половината са били пешеходци. Не са малко обаче случаите с възрастни шофьори, загубили живота си при инциденти. Казусът с водачите над 65 и преиздаването на шофьорските им книжки все още търси решение, още от Владислава Тричкова. 73-годишният Кольо Колев работи като търговски представител. Шофьор е от над 50 години. Ако нещо се разболее, аз сам ще спра. Възрастните шофьори сами да оценяват трезво физическото си състояние преди да си подновят книжката. Това решение беше взето преди седмици в Брюксел. За да влезе в сила обаче, трябва да бъде гласувано от Европейския парламент. А дебатът за годността на водачите на 65 се води вече година, след като Европейската комисия предложи шофьорите на възраст да ходят на прегледи на всеки 5 години. Ако се налага и при специалисти. Съпочувствам, прилични лекари да ходят другите. При друг лекар не съм ходил. В България шофьорските книжки се подновяват на всеки 10 години. За целта е нужно и медицинско свидетелство. Намалена способност за управление на превозно средство може да възникне и ден, два или пет, след като е било издадено свидетелството. И именно тук е отговорността на човекът да прецени своите възможности в дадения момент. Ако водач установи, че здравословното му състояние не позволява вече да шофира, може сам да се откаже от книжката си, поне временно. При възстановяване да управлява превозно средство чрез подновяване валидността на свидетелството. През миналата година у нас са станали 6985 инцидента на пътя. Една пета от тях са с участието на хора над 65 годишна възраст. Загиналите възрастни водачи са 61, ранените 488. Заради подобна статистика Колю смята, че трябва да има възрастова граница за шофьорите. Не знам колко години трябва да бъде. Сега някой на 60 не става, някой на 70 още работят нормално. 46 пешеходци над 65 годишна възраст са загинали през миналата година. Повечето от тях са се движили по тъмно, по средата на пътното платно и с тъмни дрехи, казват още от пътната полиция.